какво представлява притеснението? Притеснението представлява преживяване на негативни потенциални ситуации, които могат да се случат или могат да не се случат в живота. Но в повечето случаи никога не се случат в живота. Да кажем, дадена ситуация. Така. Е, представи си, една права улица и на края на ъгъла има чупка. Завой, по-точно завой, надясно. И да кажем, дадената жена тръгва напред към улицата и започва да се представя как на ъгъла на дадената улица има някакъв сериен убиец и как ще я нарани. И тя представя си го това нещо, представя си го и започва да се страхува и сменя курса и отива в обратната посока по друг път. Как се казва, тя зорлен се и създава тези притеснения. Какво е решението? Просто трябва да спре да ги мисли тези неща, да мисли за по-положителни неща, така да го кажем.